Добър ден! Тъй като в последните дни се ескалира така напрежението, независимо, че на няколко пъти, още от Брюксел, изказахме своята теза и обяснихме как ще действаме. Въпреки всичко, за да изглежда еднолично или използвахме Консултативния съвет по сигурност в Министерски съвет, с всички служби, с представители на президентството. Извикахме на консултации посланика ни от Москва, Бойко Коцев. Така че, изводите какви са? Първо, с моето гласуване в съвета на Европейския съюз, 28-те държави, тъй като и госпожа Тереза Мей беше, още там формално няма излизане, гласувахме за извикване на консултации за един месец или 4 седмици на нашия посланик на Европейския съвет в Москва. Аз съм провел до сега няколко разговора с него, като председателстващ в момента Европейския съвет. В НАТО също сме дали своя глас. На практика сме показали, както и вчера посланика на Великобритания в медиите каза, своята пълна солидарност към Великобритания. Оттам нататък, като председателстващи, повтарям, Европейския съвет, ние трябва да запазиме канала за комуникация, така както направихме в една свръхнапрегната ситуация в нашия регион в момента с Турция, да направим същото и с Русия. Това влиза и в нашите задължения включително. Извикването на консултации в дипломацията е практика, която показва, че ние обръщаме сериозно внимание, а и то не е необходимо много да се мисли, като се вижда изключителното напрежение, според мен е невиждано от реалната война до сега, защото дори когато имаше студена война, нещата бяха далече по-кротки, по-спокойни, с разделителни линии и с сфери на комуникации. Надявам се това да се отрегулира, но от месеци наред аз предупреждавам, че тази ескалация ще продължи. Не случайно в наше съседно Косово преди няколко дни видяхте и продължава ескалацията, продължава да се говори в разговорите на президента Путин с президента Вучич за действия, които ми напомнят тези от преди 20 години. Пази Боже да се случи подобно нещо пак на нашите граници. Не отстъп действията на Турция в Африн, сега и в други градове, конфликта им с Гърция също. Не виждам как ще го решат и Кипър за икономическата зона, тъй като находищата са големи. Клеещия конфликт, който по никакъв начин не е разрешен в Украина, са все неща в нашия регион. Затова считам и днеска колегите, включително и от президентство, надявам се да го кажат, подкрепихме решението на съвета да се ограничиме в пълната подкрепа на Великобритания, това, което сме направили на Европейски съвет. И в същото време посланник Коцев ни запозна с това, което в Москва се говори, това, което е прочел, това, което в съответните консултации там с местните фактори, с които комуникира, е разговарял. Чакаме повече доказателства, ако има такива. И към този момент не считаме, че трябва да изгонваме дипломати или технически лица от Руската федерация. Така че имаме пълна подкрепа за Великобритания, декларирана в нашите гласувания и в същото време ясно решение, че за една седмица ще бъде тук господин Коцев, тъй като на 8-ми има една голяма изложба, която правиме на Светлин Русев в Москва, тогава той ще се завърне там след великденските празници.